Така, преди малко вече ви казах, че първият разговор ще бъде посветен на този проблем и на тази инициатива. Социализмът, периодът на социализма в българската история да бъде изучаван и то сериозно и сериозно поднесен в българските училища. Но преди да отключа този разговор, преди да дам неговото начало всъщност с гостите, чието имена споменах преди малко, моля, изгледайте анкетата, направена любезно и грижовно, разбира се, от колегата Тодор Пеев, за да видим какво мислят хората, които са били запитани случайно на улицата. Историята винаги трябва да се изучава. Хубаво е да знаем всички гледни точки, поне по моето мнение. Аз така мисля, но на малко по-късен етап, според мен. Защото в момента не мисля, че сме на възрастта, която може да осъзнаем какво точно е било и да може да си направим сметка какво е в момента. Вижте какво, това е, може би да се въведе и да се учи, защото това е една история на България. Така че мисля да се въведе. Тоест вие нямате нищо? Нямам нищо против, особено историята, географията на България. Сегашните деца въобще нищо не знаят. Не знаят и аз съм българче. Аз мисля, че все пак историята на комунизма би могла да покаже и изведе много поуки за днешната история на България, икономика, политика. Така че мисля, че би било полезно на младите хора да разберат все пак откъде е тръгнало и на къде отива всичко. Мисля, че би било полезно. Мисля, че няма лошо в тази идея, защото това е част от историята ни все пак и това, че вече е минало, не означава, че трябва да го забравим. Да, прикриват се точно истините, които може би за да не оплюят някои личности не се показват. И за сега моето поколение не е наясно с много неща, които са се случили. Смятам, че това е все пак част от историята на България и трябва да се изучават учениците, не бива да се смята за тема табу. Макар че била неглижирана до сега, трябва някаква част да се изучава. А не мислите, че твърде скоро и би могла да подлежи на грешни интерпретации? Има части от историята на България, които са след тази дата, които се изучават. Те подлежат ли на грешна интерпретация? И така, при мен вече са професорите Евелина Келбечева и Сергей Игнатов, който, както много добре знаете, участваше и политически като министър на образованието в нашата република, както и господин Диан Петров, който е проектен координатор в Асоциация родители и бивш учител, както казахте. Здравейте всички! Благодаря ви много, професори, че сте тук. Евелина, вие сте тук, разбира се, най-вече за това, защото името ви стои в основата, в инициирането на тази петиция, този документ, тази декларация, която настоява институциите в България да вземат, съответните институции, разбира се, да вземат решение най-сетне в българските училища и гимназии да бъде изучаван периодът на социализма или комунизма. Как да го нарека? Защото тук има проблем. Знам, че има проблем. Вие държите в ръцете си една книга. Ако обичате, покажете на някои от камерите. Ето, показвам. Да преподаваме историята на комунизма. Това е едно издание, направено от Центъра Хана Аренд на Васил Кадринов и заедно с фондация Конрад Аденауер. Вътре имаме не само последната анкета, която интервюира ученици и студенти и изобщо български млади хора от 15 до 35 години, с специално фокусирано върху периода на комунизма, не само в български план, но и в сравнителен. И това е моя призив. Да, може би, разбира се, най-естественото е да ви попитам веднага защо трябва да е така, но тъй като нашата публика е доста интелигентна и аз не обичам да я подценявам, тя се сеща защо вие мислите, че така, разбира се, ще обясните, но защо не е социализъм, а комунизъм? Все пак. Това би могло да се превърне, разбира се, и в теоретичен спор. И разбира се, тези, които са поддръжници на нормализирането, в кавички казвам, на тази история, на най-близкото минало, предпочитат да го наричат социализъм, въпреки че един режим, който е тоталитарен по своята същност, макар че има своите подетапи, разбира се, и когато имаме ръководната роля на комунистическата партия като фактически единствен център на властта, комунизъм изразява тоталитарния характер. Това за вас е. Да. Не само това, тази партия се бореше за комунизъм и те се наричаха комунисти, искаха да строят комунистическо общество. В този смисъл
Аз мисля, че е по-правилно, по-адекватно да се нарича комунистически режим. Накрая вече се разбра, че комунизма няма да дойде 980 година, затова се проведе Олимпиадата в Москва, но... Добре, изпратихте петицията, до коя институция е изпратена? Ами аз в момента събирам подписи както на реални граждани, институции, колеги, много, изключително широк отзвук, който аз не очаквах толкова голям, както и по интернет, за да може да се връчи на министъра на образованието. Като веднага искам да кажа, че аз съзнавам, че може би в България по-лесно да се смени правителство, отколкото учебен план, тъй като предстои да се... Има сега кой да ни разкаже за тези неща. Професор Игнатов е тук. Добре. Ако искате да довършите. Не, искам да кажа, че ако има тук смисъл на това, което съм инициирала, големия смисъл е знанието. Тези бели петна, които съществуват в интерпретацията на този период в българската история, за мен са изключително негативно явление, което пречи на младите хора да видят генезиса на съвременното ни общество, да видят връзките между системите, да видят мимикриите на комунизма и социализма, да видят как един елит се превръща политически се превръща в икономическа олигархия, да видим запушването на каналите на знание и на информация. И веднага още нещо искам да кажа като начало на дебата ни тук. Ние имаме, историците и журналистите са изпълнили своя дълг към обществото. Имаме натрупана най-новата, модерна, обективистична и бих казала спокойна фактология и интерпретация на този период. Смятате, че обективистично, защото обществото... Абсолютно. Професор Игнатов, благодаря ви и на вас, че сте тук. Как се преподава в момента този период в българските училища? Вие бяхте, отново го казвам, министър на образованието. Как гледате на тези неща и на тази инициатива? Инициативата естествено е добра, защото това е част от нашата история, при това е един дълъг период. Той е 45 години плюс прехода бих включил, защото посткомунизма понякога е по-страшен от самото тоталитарно. Защо не поканихме някой от олигархията, колеги? Общество. Не знам, за да направим връзка. Обаче изучава се добре в университетите. Ето в Нов български университет има един много голям стар проект за изучаване на комунизма. Дигитализират се всичките документи, преподава се на студентите. Постоянно се организират публични форуми, не само от нашия университет, и американски и другите университети това го правят. Как да стане това в системата на училищното образование? Именно. Значи, минали са 24 години от началото на така наречения преход, от колапса на комунистическата система, специално в България. Пъпната връв още не е разкъсана. Аз се опасявам, като бивш министър говоря сега, опасявам се, че на много места вместо история ще се преподава политика. Това, което наистина е много внимателно трябва да се прецени, да не се политизира българското училище. Но опасността съществува. Предполагам, че опасността съществува, защото знае горе-долу какъв е профила на българския учител от гледна точка на това, че там преобладават хора на възраст над 45 години, е по-голямата част от тях. Тези наши колеги учители трябва да преминат специален и дълъг етап на обучение. Задължително от тази епоха, защото той е част от нашата история. Той е част от нашата история. Даже не от историята, от съвременността. Тя трябва да се изучава, но това, което е най-опасното е политизирането на училището и възможността вместо история да се преподава политика, и то в два аспекта. Представете си, влиза учителя и казва: днес ще говорим за ужасите на комунизма. Обаче знаете ли какво става 23-25 година? Той просто ще говорят за едно кръвно отмъщение, което съпътства цялата българска история през 20 век. Това, което е належащо в момента, за българското образование, първо, господа политиците сегашните да вземат и да приемат закона за училищното образование. Защото действащия закон е от 1991 година, т.е. той е консервирал целият опит до 1989 и всичките тези практики. И независимо от това, че българските учители умеят, независимо от закона и независимо от министерството, те преподават, това са хора възрожденци.
по своя дух. А защо хората, господа политици, не бавят приемането на този закон? И причините са много. Значи този закон, аз не казвам, че е идеален, но той беше обсъден почти във всеки град, в цялата страна, с участие на неправителствени организации, учители, ученици присъстваха на обсъждането. Този закон сменя центъра. В този закон, подобно на много, както са модерните университети по света и в България, вече той в центъра ученика, не е учителя, не е администрацията. Ученика е най-важният. Освен това, закона формулира необходимостта от създаване на свободни граждани, не на послушковци, защото цялата българска образователна система все още възпроизвежда послушковци. И дори гледаме, че и в Министерството се говори постоянно за това, че трябва да създаваме кадри за нещо си. А тя има друга цел. Много са причините. Всяка партия си има своя мотив. Но това е основното, което трябва, за да може да се промени програмата, да има нови учебници, трябва да се приеме закона. Това е първото. И второто, може ли да добавя още нещо? И после няма да ям толкова много от времето. Големият проблем на българското образование сега и училищното, и висшето е българският език. Българският език изисква особена грижа. Хубаво е, че университетите започнаха да въвеждат задължително изучаване на български език. Тук да се похваля, защото съм и бивш ректор на Нов български. Да. От деня на своето създаване Нов български е въвел задължително български език за всички специалности. Никой не може да завърши университета, ако не е минал изпита по български. Аз познавам студенти, които по 8 пъти са се явявали. Да, разбира се, но и сега да ви кажа за какво става дума, понеже става дума за политика. Предстои посещение на нашия президент в Лондон. И аз се обръщам, използвам този форум и към министър Вигенин, и към господин президента. Трябва да се положат усилия, да се продължи това, което аз започнах като министър, българският език да стане матуритетен език в Европейския съюз. Което означава, че ще дава право на нашите българчета, които са учили в българските училища в чужбина, български, чрез български език да постъпват, да речем, в британските университети. Не в топ, но в голяма част от тях. Това е изключително важно нещо, наистина, което трябва да се направи. Благодаря, да се върнем на темата. Да, аз искам да попитам нещо вас, като с целия натрупан опит. Ние не само, че имаме закон в България от 2000 годината, който е декларация. Да, той е декларация. Но през 2008 година, през юни, когато се прие Пражката декларация за обща европейска платформа за европейска съвест и памет, инициирана от Хавел, още през септември 2008 година българския парламент се присъедини към тази декларация, в която, цитирам, ясно се казва, че ние се присъединяваме към Пражката декларация за основаване на Институт за европейска памет и съвест, както и се настоява страните да преразглеждат и коригират учебниците по история, така че децата да учат за престъпленията на комунизма по начина, по който учат и за нацизма. Тоест ние не само не изпълняваме собствения си закон, не изпълняваме и договореностите, които ние сме подписали за Европа. Това, което трябва, аз съм го направил. Аз съм внесъл закон, мина на първо четене и му останаха там 20 на члена да мине и на второ. Но не минава. И го блокираха, да. Но не сте ли съгласни, сега и господин Петров ще включа в това, че може би наистина това е една травма в нашата национална история, както и в националната история на Испания, на Италия, на други европейски страни, която разделя. Как ще се преподава наистина? Мисля, че и отговора на Министерството на образованието беше горе-долу такъв. Кой ще напише тези учебници, за да са обективистични, за да са само фактологични? Вие самата споменахте думата интерпретация. Винаги тази интерпретация... То историята, вижте сега, всяко следващо поколение и всяка нова власт, знаете ли какво прави? Тя пренаписва история, защото търси основания за своите действия. Но вие изразихте преди малко своите опасения, че ще се получи едно субективистично преподаване. Учителите ще вслагат своя акцент върху това. Вижте политическата сцена в България каква арогантна, озверяла междуличностна борба, засягаща и семействата на тези хора. Всяко царство, което се разделя, запустява. Аз съм привърженик, чисто държавнически ви казвам, без да не търся, не искам да завуалирам темата на политика, на протегната ръка. Дайте да се разберем и да вървим напред.
Защото за какво разбиране става въпрос? Тук има фактология. Има толкова сериозни изследвания, които по никакъв начин не могат да бъдат контестирани. Тогава просто е скъсана връзката между академичната история и между образованието. Подход, време, разбира се. Благодаря ви, господин Петров, че няколко аспекта, които са изчакахте. важни по отношение на темата. Ясно е, че е многопластово, когато става дума за история, говорим за различни интерпретации, различни среди, които говорят историята, пък различни среди, които я популяризират и така нататък. Но за да може тя да достигне до учениците, до младите хора, е нужно да се работи преди фактологията, преди знанието, да се работи на ниво някакси да се положи самия човек в хода на историята. Да мисли себе си през минало, настояще и бъдеще. Нещо, което в сегашното училище не присъства. От към методи не присъства. Става дума за следното нещо. Не просто каква история, а как я преподаваме. Защото в метода на преподаване би трябвало да се съдържа и историческия метод, историческия подход. Разбрахме ви, но кажете за метода тогава. Какво трябва да се промени в методиката? Едно от нещата, само един аспект. По принцип, за да говорим за история, ние винаги говорим за история на някаква общност, за разгръщане на някакви взаимоотношения. Ако училището не създава общност вътре в себе си, между учители, родители, ученици... Новия закон е насочен към общността. Те няма да имат интерес към изучаване на история. Къде са тази връзка сега, според вас? Тъй като тръгнахте с критика наистина на разпадането на или... Тръгнах с идеята, че не може да се въведе ново историческо съдържание, без да се мисли по отношение на начините, по които то ще се преподава пред млади хора, от гледна точка, както професор Игнатов каза, на потребността на самия ученик. Ще ви помоля тук, професор Кебелчева, да каже какво мисли относно този проект. Ще започнем да се караме за яйцето и кокошката, което не. Наистина, представете си един блестящ учебник, който в един момент е преподаден по изключително неблестящ начин. И си представете един учебник, който не е добър, но професионалиста, който седи в класната стая, разбира от история и успява да интерактивно да въвлече учениците, така че да им позволи те да изградят и своя оценка на тази история неутрално. В смисъл, използвайки различни подходи на изследване на историята. Подход на изследване на историята ли е да гледаме какво Google ще ни зареди в първите 10 страници, или трябва да се поровим в библиотека, да направим интервюта, да видим различни пластове. Това е философията на педагогическите подходи и така нататък, но не е ли, аз мисля, че все пак основата на това искане за реформа е изменяне на учебния план, въвеждането на нови съвременни интерактивни, разбира се, тук никой не спори за методиката на образованието. И за това аз цитирам тази книга, защото имаме прекрасни практики от цялата източна Европа. Румънците въведоха още от 2008 година нов учебник и измениха учебния план, за да се изследва и да се разбира комунизм още преди Втората световна война и цялото негово значение и развитие като това, че това нещо не става у нас все още, на какво го отдавате? На политическата конюнктура и на това, че центъра, който доминира прехода в България, т.е. посткомунистическия център, не иска да се знае цялото това знание за комунизма да бъде достояние на младите хора, защото това е огромна легитимация до момента за тяхната власт. Не е приятна историята на комунизма, написана последните години с изключително, казвам, отново не само обективистично, архивна революция имаме, достъпа до документите е освободен. Комисията за досиетата направи също огромна архивна работа. Дигитализирането на архивите, на Главно управление на архивите, Малки институт за изследване на близкото минало, Центъра за академични изследвания, колегите в Новия български университет, където има ядро и архив също. Смятате, че напълно достатъчен не само напълно достатъчно, фон, за да може да се... Има и знаете, че браненето на тази история е много, бих казала, идеологическа задача и приоритет на БСП, защото
нямаме по-изкривена и по-неадекватна история от тази на близкото минало. И за да завърша, ще кажа, че ужаса на невежеството, който идва от последните ни изследвания, нашето, което направихме с Американския и Новия български университет, 4% от българското население изобщо има някаква саморефлексия чрез комунизма, а от последните изследвания се оказва, ето аз ще цитирам, 80% от младите хора между 15 и 35 години знаят какво е Аушвиц, могат да говорят за Хитлер. Когато ги питаме какво е ГУЛАГ, те казват интернет търсачка. Да не говорим, че за други реали от българската история, включително за горяните, 90% че това е едно умишлено, преднамерено скриване на историята. Да. Това казвате, да, нали? Това казвам, да. Заповядайте, професор Игнатов. Сега, скоро нови учебници няма да се появят. Но в българското училище има система на гражданско образование. И това, което може да се направи и ще бъде приятно на младите хора в училище, студентите от университетите, които са свързани с тези центрове, където се правят изследвания, те могат да се появят. И там съвсем така с скъсена разлика във възрастта да обсъждат тази тема. И мисля, че ще бъде приятно и за едните, и за другите. Но нов учебник не чакайте скоро. Няма да се приеме закона, както на политически жаргон, всеки тупа топката сега и гледа да изнуди другия. Това не означава, че ние не трябва да инициираме дебат, в който да участват и държавни институции, и историци, и ученици. Дебата, да, господин Петров. Но кажете друго с вашия опит, как да направим така. Миналото не бива да се потулва, то трябва да се изучава, но едновременно с това в България крайно време тези остри взаимни нападки, обиди да се прекратят. И както испанците направиха и уважават всички, които са загинали в случая за България, ние трябва да се поклоним на всички, които заради някаква българска идея са дали живота си, но ние трябва да вървим напред. Германия и Франция си протегнаха ръка и те в момента са лидерите на Европейския съюз. И ние сме щастливи, че колко повече от 60 години няма война. Нашия континент толкова военнолюбив. Знаете го като историк. На Югославия. Да. Наистина, професор, извинявайте, че ви прекъсвам, понеже времето действително изглежда, че това е големия проблем и към двама вие въпроси, към професор Келбечев и господин Петров. Наистина, няма ли да се получи отново едно задълбаване така? Трябва да се изучава историята. На мен ми е пределно ясно, но задълбаване на тази межда, която разделя изглежда български народ и която стана ясна последната половин година. Не може да има помирение без знание. Ние до сега слушаме 45 години една нискочела пропаганда, която по някакъв начин запуши и голямото историческо знание след това. Защото... Ето и горянското движение, за което то беше затъмнено. 90% от тези деца за първи път чуват, че имало горяни в България. Това е така, само една дума да кажа, за да завърша. Ние имаме добрите практики, ние имаме опита. Моите студенти, примерно, сравняват... Аз изключително много разчитам на устната история. Смятам, че тя е един от пътищата, по които могат да се... не само да се научат събитията от нашата история, но да се виждат как се сравняват разказите на техните... Сравняването на разказите е много важно, разбира се, на поколенията на техните дядовци и баби с техните родители, а сега и самите тях. Тоест, те влизат в своите собствени семейства, чрез личната човешка съдба виждат какво са минали и дава невероятен успех. Много ми се иска, господин Петров, да чуя. Знаете ли какво ще добавите, каквото искате, но въпросът ми към вас конкретно е такъв от вашите наблюдения. Мисля, че в мотивите на Министерството да е колебливо относно тази реформа се съдържа и следният аргумент. Дали са готови хората, за които говорите между 18 и 30 годишна възраст. Какво значи? Кога ще са готови тези хора? Какво е симптом на готовност за това да научиш тази? Това са празни думи от съдържание, така че не бих искал да ги коментирам. Не, нищо хубаво, че вие ги коментирахте вече по този начин. Просто нищо не казват. Това, което си мисля, с оглед на тези години, които прекарах в училище като преподавател по гражданско образование, между другото, е постоянното ниво на дедукция, което се прави, когато се говори за история. В смисъл, говори се, че
някакси на макро ниво се вземат решения и по този начин носителите на историята, агентите са продукти, а не реално, това ще бъде тема на следващия ми разговор с Таня Михайлова и действащи лица. В този смисъл младите хора наистина имат нужда през конкретни неща, които... Интересува ли ги тази история, според вас? Интересува ги безумно много. Цъкат по смартфона, интересува ли ги? Интересува ги безумно много. Мога ви дам пример от урок, много накратко разказан. Ставаше дума за така бурни политически месеци в България, в които ставаха протести и така нататък. Не визирам време в момента, при което по учебен план... не всички знаем за какво. По учебен план дойтата така ме изведоха към тема, която е различна от това, което се случва в момента. Аз не можех да проведа урок, защото учениците се вълнуваха от това какво се случва в заобикалящия свят. Няколко пъти им казах, добре... Което е и сетивност към историчното по някакъв начин. Точно така, да. И тук идва големия избор на учителя. Той да загърби ли дойто за този урок, но да удовлетвори потребността не само на учениците, но и негова, ако той има, за това да неутрално да се води дебат, сблъсквайки отделни позиции, чувайки аргументите и така нататък. Стига сме правили дедукции. Нека тръгваме от по-ниско ниво през конкретика. Просто наистина ще ви помоля с по едно изречение. Извинявайте, времето изтича бързо. Трябва да го има, трябва да се изучава историята, професор. За мен няма... И има обективистична представа. Абсолютно. Да възстановим връзката между академичната история и образованието. Това е големия проблем, който аз съм абсолютно сигурна, че професор Игнатов ще се съгласи с мен. Да, въпреки че той някакъв прагматизъм вкара, който как да го направим. Наистина с две изречения влязохме времето. С две изречения, знаете, има Teach for America в България заедно в час. Да направим ето сега да родим една инициатива, да преподаваме за България и нашите студенти и магистри, историци, които са подготвени и са свързани с центровете, където се изучава това минало, да станат активни в българско училище и да свържем тези млади хора с учениците, което ще влее и нови сили в бъдещото учителство. Точно бях учително заедно в час България. Благодаря много и на трима ви. Благодаря много и на трима ви. Надявам се, че сте останали удовлетворени от разговора. Надявам се, че ще инициирате по-нататък. Ще инициираме наистина. Този дебат е много важен. Тук бяха професор Евелина Келбечева, професор сега Игнатов и Деян Петров от Асоциация родители.